След втория кръг на Висшата лига не се съмняваме скъпи фентази играчи, че някои от вас са нацупени, разгневени, разочаровани, че вече изостават драстично от своите колеги и приятели в сформираните фентази лиги. Други вероятно се питат как за осми пореден сезон са отделили 5 часа за да си направят отбора. Преди първия кръг са влизали 16 пъти за да направят промени в него и накрая след първите две седмици имат едва 70-80 точки. А трети, вероятно като начинаещи в фентъзи футбол игрите, след като не са имали успех в първите две седмици, си казват, а, тази работа хич не е за мен, дай да я оставям. Е. Този епизод е специално за всички вас, но имате предвид, че той не е само за начинаещи, но и за напреднали фентази играчи, защото в следващите минути ще ви кажем нашите най-важни 10 съвета за фентази футбол под всякакви форми и за всякакви първенства. Останете с нас на Board Game. Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board Game. Две важни уточнения още в началото. Първото е, че съветите, които ще чуете, са базирани на Fantasy Premier League, но това не означава, че не бива да ги вземате предвид, ако участвате в друга Fantasy футболи. за серия, за Ла Лига, за което иде да друго първенство. Те ще ви бъдат полезни. И по този начин, макар и не в Fantasy Premier League. Второто отношение е, че аз не съм никак сериозен фентези играч. Рядко изкарвам повече от първите 10 кръга, да кажем, във Висшата лига, да си правя промени в отбори и смени, да планирам кой футболист да взема, защото отбора ми има лесни мачове в бъдещето. Просто не съм особено сериозен фентези играч. Затова не бих си позволил да направя такова видео и да ви говоря някакви набивалици, да си стискам съвети от пръстите. Затова, както винаги, потърсих помощ от приятел. За радост. Познавам един от, смея да твърдя, най-добрите фентази играчи в България. Не е в кръга на шегата, в последните десетина години немалка част от живота си той отделя именно на това да си прави фентази отборите в Шампионска лига, в, в Висшата лига, дори в Серия. И като казвам Серия, всъщност за да се убедите колко добър е този човек, през миналата година той спечели Серия сред българските играчи, фентази Серия, беше четвърти в световен мащаб, а пък що се каса до фентъзи Премьер Лиг, след, сред българските играчи, той е на второ място в вечната класация по спечелени точки преди началото на този сезон. Така че той ви дава страхотни насоки, но тъй като не иска да се снима в клип, за това аз съм човека, който ви ги представя. Започваме с съвет номер едно, който и за моя човек е най-важен включително и за мен. Разграничавайте играта от реалността, защото наистина говорим просто за една игра. Тя не е много различна от конзолите или от компютърните игри. Стратегическа е, има връзка с действителността, но въпреки това, това са две различни неща. Не бива тя да влияе на мнението ви за дарени играчи или за менеджери. Например, взимате Хари Кейн Тот на има Макс вие го слагате трон капитан, защото очаквате Кейн да вкара хетрик, тъй като е вкарал в 4 поредни мача и е в супер форма. Да, да, но Кейн се контузва в 15-та минута или пропуска четири чисти положения, пропуска дуспа и не успява да вкара. След това, моля ви, не влизайте във Facebook, не влизайте в Twitter, напишете на, ва на ваши приятели в чатовете, то okay, не е най-голямото дърво, за какво го сложих изключително некадерен футболист и така нататък. Това не го прави слаб футболист, просто защото не е вкарал, когато вие сте искали. По същия начин с менеджерите. Ако имате Рубен Диаш съставано но Пеп Гвардио в даден матч си направи ротация, Сити печели убедително и извади Диаш в 59-та минута, това означава, че вие няма да получите чиста мрежа за този играч или някой друга бонус точка. Това не означава, че Гвардио е некадерен мениджър и а, е изключително слаб, защото постоянно прави някакви безумни смени. А просто трябва да правите това разграничение написал съм си за вътрешните халфове, защото те са идеален пример. Има страхотни вътрешни халфове, които обаче не носят точки от асистенции, голове вършат черна работа, отнемат топката и са не по-малко важни и дават начало на атаките. Но именно от се появиха фентази игрите, точно тези футболисти моето впечатление, че се котират много по-низко, дори финансово при трансферите, отколкото у нези полузащитници, които осигуряват голове, пък не вършат толкова качествена работа в отбрана. Затова е моето мнение за фентази игрите, не е изцяло положително, казвам го директно и напълно откровено, защото в последните години много хора да съдят за футболистите спрямо точките в фентъзи лигите, а не спрямо реалните им постижения на терена. Не бива играта да влияе на настроението ви. Дори да не успеете да съберете много точки, даден кръг, да изоставате от своите приятели и колеги. Голяма работа, това е просто една игра. Усмихнете се, опитайте да направите по-добър, потърсете някаква информация, която може да ви е полезна, продължете напред. Не забравяйте, че както и в живота, и в тази игра също има силни и слаби периоди. Понякога може този слаб период да бъде и цял един сезон, но това не означава, че трябва да унивате, че е станало най-лошото нещо на света, защото знаем колко много хора наистина се влагат емоционално, особено в Fantasy Premier League. И се фокусирайте върху положителните емоции, особено ако имате лиги с колеги и с приятели, пък дори точно вас да подиграва, че сте един от последните, това нека да ви мотивира и следващия сезон бъдете ви от другата страна, подигравайте своите приятели и колеги, но все пак да имате комуникацията тях, шегите, всичко това трябва да ви носи само позитивни настроения. Съвет номер 2. Информирайте се, защото колкото повече знаете толкова по-малко грешки ще допускате и толкова по-малко ще бъдат изненадите за вас през уикенда, когато изведнъж капитана ви всъщност се окаже резерва. Ако искате да бъдете сериозни играчи, нямате извинение, ако не си набавяте нужната информация, защото си дайте сметка, че живеем в ера, в която имаме огромен достъп до информация, що се касае до футбола, още повече за висшата лига. Защото имаме специализирани сайтове с информация именно за фентази футбол, с прогнозируеми си стави, контузени, наказани съвети, на кой футболист отбора му предстои да играе лесни мачове, кой е във форма, кой пък в последните мачове не се представя добре. И се цитират един куп статистики. Не говорим само за голове асистенци, а и за други детали, които могат да ви дадат насоката кой играч наистина изпъква и кой започва да губи от формата си. Имаме YouTube канали с огромни дълги епизоди преди всеки кръг, дори по няколко епизода всяка седмица за фентъзи футбол. Подкасти, разбира се, може да слушате на всякакви езици. Социалните мрежи са много важни, защото в Twitter самите клубове през седмицата постоянно качват новини, свързани с наказани и особено пак още по-важно с контузени футболисти и това какви промени може да има в състава. Форумите на отборите на самите клубове също са супер важни, защото там всеки детайл се дискутира с огромни теми, с стотици коментари и оттам може да разберете именно кои са наказани, контузени, какви могат да бъдат промени в съставите, кой е на път да загуби титулярното си място, кой е на път да му го вземе и така нататък. Така ще си помогнете изключително много в избора на вашия състав. Преди да ви разкрия съвет номер 3, не забравяйте, че ако това, което правим на канала ви харесва, начина по който може да ни подкрепите е като натиснете смишката върху бутона subscribe, за да ни помогнете да скочим на плетвата от 4000 абонати и да продължим да се изкачваме нагоре. Също така може да харесате видеото, като цъкнете върху палеца нагоре. И сега, третия съвет е да бъдете безпристрастни като футболни привърженици, защото именно като такива, това, което ви се иска да се случи, не винаги отговаря на реалните очаквания. Така че в момента може да сте фен на Манчестър Юнайтед, да сте след първите два кръга, да сте ядосани, но все пак да сте оптимисти. Да вярвате, че Дехия продължава да е супер вратар, че Магуайър всъщност не е толкова виновен, колкото всички го изкарват за провалите на Юнайтед и че Рашфорд през този сезон ще започне най-сетне да вкарва голове. Но идеята сега тримата да са в състава ви и да сложите Рашфорд като перманентен капитан със сигурност не е много разумна. За това трябва да играете с главата, а не с сърцето си. Може да сте огромни фенове на Арсенал, да ненавиждате Тотнам, но ако искате да сте успешни в FPL или в всяко друго фентази начинание, то в този случай трябва да вземете Хари Кейн, ако за Тотнам предстоят лесни мачове и той е в страхотна форма, защото ще го направят 80% от вашите директни конкуренти. В този момент трябва да загърбите фенските си пристрастия, колкото иначе да смятате, че Кейн е дърво с голям нос или тем подобни неща. Това са чести подигравки, които могат да се чуят от фенове на Арсенал към футболисти на Тотнам, разбирате ме. Разбира се, имаме изключението през 2016-17. В този сезон победител в FPL стана Бен Краптри. Фен Невертън, който си беше наложил правило да не купува никакви играчи на Ливърпул през целия сезон, но не забравяйте, че то е изключение. Не всеки може да постигне подобно нещо и това се случва веднъж на 20 години, да кажем. Съвет номер 4. Използвайте статистиката да вземем предвид сайта WhoScored. Той е много популярен, сигурен съм за доста от футболните привърженици. В него информацията е напълно достъпна, не мисля, че трябва да се плаща нищо. И въпреки това получавате огромен набор от информация. Както ви казах по-рано, не говорим само за голове и асистенции. Например, при офанзивните играчи следете да кажем средния брой на техните ключови пасове по време на матч или средния брой на ударите им. И съответно за всяка друга позиция има други Компоненти и части от статистиката, които могат да ви свършат работа, за да оцените какво е представенето на даден футболист. Следете оценките в HUSCORD за всеки матч, особено от Висшата лига, се поставят доста адекватни, доста точни оценки. А, може да гледате постоянно и а, съответно ам, компоненти, като очакваните голове и очакваните асистенции спрямо реалните постижения на футболистите, пък понякога, ако искате, и на отборите. И това може да ви помогне. Но Колкото и да използвате статистиката за да правите избора си, не и се предоверявайте, защото Адама Трауре е добър пример. Неговата оценка често, да кажем, в Хускорт може да бъде висока, защото прави много успешни дрибали по време на матч, но това в играта няма, както добре знаете, да ви донесе никакви точки. Но да кажем пък статистиката може да ви покаже, че Нил Мопе, да, може да е бил доста резултатен в по-ранна фаза от сезона, но ако в 4 или 5 поредни кръга има по само един точен удар към вратата или няма такъв в рамките на 5 матча и не е вкарал нито един гол, това ви показва, че със сигурност е време да го трансферирате и да го махнете от отбора си, докато не се завърне към по-добри изяви. Продължаваме с структурата на отбора. Както добре знаете, имате 100 милиона за да го изградите. Но не само за титулярите, а съответно и за резервите. Но пак знаете, че най-добрите играчи, тези, които носят най-много точки, обикновено са доста скъпи и няма как да съберете повече от 3, максимум 4 в един отбор. Затова е изключително важно да не оскъпявате пейката си. Запомнете, не се вживявайте. Вие не сте Мауриньо, не сте Карло Анчелоти, не сте Тухел, не сте Гвардиол Нито Клоп. Не играете в 4 турнира, няма да са ви нужни чак такива ротации. Така че не вкарвайте на пейката някакви супер скъпи футболисти, а използвайте тези пари за титулярите, хората на които ще ръчите всяка седмица да ви носят точки. За това на пейката са ви нужни най-ефтените титуляри. А такива през този сезон за радост на много играчи могат да бъдат открити и то качествени футболисти на много ниска цена. Не съм сигурен, че точно в момента са такива цените, но те ми бяха подадени от моя човек специалиста по фентази футбол преди началото на сезона. Като Неко Уилямс, който отиде в Нотингам Форест, там се очаква да играе, струва 4 милиона. 4,5 за Андреас Перейра, който би трябвало да играе доста за фулми и изпълнява статични положения, но там може да носи точки също така с асистенции, дори и с голове. Леон Бейли в Астан Вила. Пък и с цена 5, защото в последните години имаше проблеми с контузии и не играеше много, а пък сега се очаква да го прави. И все пак не пълнете отбора си само с такива играчи, но те са важни. Не трябва на пеката да имате а, футболисти, чиято сборна трансферна сума е голяма, и след това се чуете как не може да съберете заедно Салах, Нуниес, Холанд и Дебройна, например. Съвет номер 6. Следете притежанието, но не се бъркайте не на топката по време на мачовете, а на това доколко един футболист попада в какъв процент от съставите на играчите в FPL. Защото колкото по-популярен е един играч, толкова по-опасен е той за класирането ви. Не само в лигата с колегите, с приятелите, но и в глобалното такова, ако искате и там да напредвате. Има причина, ако да кажем, Мохамед Салах е взет от 70% от играчите в FPL и видите това, когато цъкнете на профила му. Явно, че той ще носи точки в последните кръгове и има добри предпоставки това да се случи. Вие, разбира се, може да не го включите във вашия състав, но ще успеете ли да компенсирате всички тези точки, които директните ви съперници около вас ще вземат? Това е големия въпрос. Разберете, че няма как да спечелите без да знаете с какво разполага Конкуренцията. Знаете, че може да преглеждате съставите на конкурентите. Препишете нещо от тях, ако трябва. Вижте къде пък те имат уязвими места, къде вие имате по-добри избори, къде може да надградите още и се възползвайте именно от тяхните слабости. Но няма как без да следите какво правят останалите да бъдете успешни. В началото на сезона, например, Жес, Салах, Трент Александър, Арнолт и Кансело бяха сред най-популярните футболисти в играта, купени от страшно много а, хора и трудно когато вие правите вашия състав, може да си позволите да започнете без тях и да очаквате, че в първите кръгове ще имате добро класиране, защото явно останалите осъзнават колко важни са тези хора, какви точки носят и съответно, че формата им е достатъчно добра за старт на шампионата. Или както се казваше на времето в едно много популярно телевизионно предаване с един колоритен водещ, риск печели, риск губи. Всеки сам си преценя, нали така беше? Съвет номер 7 е за малко по-напреднали, защото той изисква повече внимание към детайлите. И той гласи, Купувайте ефтино, но продавайте скъпо. Защото в Fantasy Premier League ситуацията е като в стоковата борса. Цената на даден играч се определя от неговото търсене. Тоест, ако той се представя добре, цената му нараства, защото много повече хора започват да го купуват и виждат, че той носи точки и те го вземат за своите състави. Така че все пак цената се определя и от изявите на даден играч. За това е важно да правите, когато можете, но това наистина не е толкова лесно, трансфери с стойност. Или. По-простичко казано, намирате футболист, чиято цена според вас е по-ниска от тази, която вие очаквате, предвид, че сте наясно с неговите качества и какви мачове му предстои да играе със своя отбор и че би донесъл повече точки. Така, ако купите такъв футболист, след това цената му нарасне и вие го продадете, може да направите печалба. И при серия от такива добри трансфери, тогава можете да имате повишена стойност на отбора. И не случайно така наречените професионални фентези играчи в края на сезона не се, не се оказват с 100 милиона бюджет, а отбореме им е с стойност от 105-106 милиона. А това са определено достатъчно милиони, които могат да направят разликата и да дадат на тези хора значително предимство в битката, в класирането. Съвет номер 8 е съвсем простичък. И той гласи. Планирайте, защото вземането на решения в краткосрочен план е най-лошата стратегия, която може да изберете. Тоест да кърпите отбора кръг за кръг. Ай знаете, че няма как за всеки един кръг да правите, кой знае колко много промени. Е, може да го правите, но съответно те ще ви донесат наказателни точки. А не е това целта, нали? Вие трябва да трупате точки, а не да имате минус 30 още преди началото на всеки кръг. Няма как да ги избиете в дългосрочен план, бъдете сигурни. Затова най-добрите играчи мислят няколко хора напред. Буквално за 10 кръга напред, да не кажем и повече. Те гледат програмата на отборите, формата им, формата на играчите. И това е ключово, за да може да продавате и да купувате точно когато трябва и така да не се минавате с парите. Да приемем обаче, че вие сте изградили отбора си, следвайки нашите съвети или такива на още по-вещи по темата хора. Но пък нещо не ви върви. В рамките на 3-4 кръга така и не печелите достатъчно точки. Но все пак вие сте направили отбора си както е по правилата, както правят разумните фентази играчи. Такъв момент вие трябва да вярвате в своя план и да бъдете търпеливи, да изчакате още един-два кръга и току-виж тогава нещата потръгнат. Ако не, може би пък нещо сте объркали или просто нямате късмет, както ви казахме по-рано и сте в така наречения слаб период, но изключително важно да не се водите от първичния си гняв. Ако нападателя, който сте купили, пропусне дуспа през първото половреме, моля ви не го продавайте още на почивката в този кръг, трубайки минус точки за следващия, защото през втората част той може да вкара хетрик и тогава вие пак да го вземете, защото се ще си кажете, мале как сгреших, това ще означава минус 8 точки. Като говорим за минусите, казах ви и по-рано, много е важно също да избягвате минуси от трансфери и да преценявате дали си заслужава в дългосрочен план, защото ако продадете даден нападател и а, това означава, че сте над един трансфер, който ви е позволен на седмица и запишете минус 4 точки, този, който е негов заместник, задължително трябва да вкара поне един гол, за да сте на плюс от цялата тази работа, а пък за да имате по-голяма печалба, той трябва да вкара поне две попадения, което да си признаем не се случва толкова често. И последен, десети съвет, който гласи оставете чиповете си за края на сезона или така наречените бонуси. Сред тях имаме Bench Boost, който ви позволява в рамките на един кръг да вземете и точките натрупани от вашите резерви, а не само от титулярите. Free hit, който ви позволява да промените целия си отбор, но само за един кръг. След това се връщате към предишното си посмешище на състав, което сте подредили. Wildcard разбира се, който ви дава възможност да промените цели отбор без да трупате наказателни точки, но имате право само веднъж в сезона. И трония капитан, може би най-важният чип който много хора биха се изкушили да използват 17-тия кръг. Да кажем, ако Холанд вече е отбелязва 15 гола, Борне му е последен и пуска средно по 3 гола на матч в последните 7 кръга. Да, но тогава Холанд ще има само един вълбой, за да ви впечатли и да ви натрупа точки като трон капитан, докато най-силните играчи пазят тези си чипове, особено тронния капитан, за финалната права на сезона. Когато добре знаем, че се натрупват отложени матчове, понякога толкова много, че в рамките на една седмица някои отбори имат по два мача. Тогава вече си заслужава да играете тройния капитан за даден нападател, когато отбора му има лесни съперници, защото той може да вкара не само хетрик, пак дори и два хетрика и 7 гола и накрая изведнъж да наваксате 150 точки оставане от директния конкурент, който е начало на лигата, в която участвате. Защото не забравяйте, че играта Както футбола, така и фентази премиер лиг и всяко друго фентази, това е маратон. И най-добрите пазят силите си за финалните, за последните метри. Ако тръгнете на спринт още в началото, я стигнете до финала, я не. Така се разделяме с днешния епизод. Ако тези съвети са ви харесали, ще се радваме да оцените видеото с палец нагоре. Очакваме вашите съвети, вашите допълнения в коментарите. Не забравяйте също така, разподеляте видеото и да станете наши абонати, ако прецените, че си заслужава. До нови срещи на Борда